парфюми в България с мен Християна и най-големия специализиран онлайн магазин за маркови парфюми Venera Cosmetics. Темата на днешното видео е парфюми за бизнес среща, част от рубриката парфюми за различни поводи. Парфюмът е аксесуар, който не е просто необходим, а е задължителен за безупречния ви стил. За офиса изберете ненатрапчив и лек аромат. Ако пък ви предстои бизнес среща навън, заложете на малко по-силен аромат, който акцентира върху индивидуалността ви. Консултантите на Venera Cosmetics ни помогнаха в избора на най-подходящите парфюми за бизнес среща. На първо място заложихме на Boucheron Place Vendôme. Парфюмът на френската парфюмерийна къща е елегантно съчетание между флорални нотки и ориенталски привкус. Връхните нотки на мандарина, розов пипер и жасмин ще ви представят като силна и целеустремена жена. Boss Nuit Parfum Intense е предназначен за модерната жена, която е самоуверена, успяла, с безупречен стил и харизматичност. Смелата комбинация на флорални аромати и земни дървесни акорди разкриват силната позиция на бизнес дамата в мъжкия корпоративен свят. Elisa Le Parfum. Друг подходящ аромат за ангажираната бизнес дама е екзотичното ухание на източната перла Елиса. Ориенталски бриз на подправки и цитрусови нотки разкриват женската креативност и находчивост и я вдъхновяват по време на работния процес. Предложенията на Venera Cosmetics за ангажираният бизнесмен подчертават силните и напълно типични мъжки черти. Един от фаворитите на консултантите е Lagerfeld for Him. Модерна класика с изтънчен привкус на мандарина и лавандулово масло. Аромат, създаващ перфектен комфорт по време на дълги преговори. Създаден за модерния и преуспял мъж, Boss Bottle Intense е интересно свежо съчетание на цветове от бергамот, мандарина и ябълка. Въпреки че ароматът е лек и ненатрапчив, мъжът, използващ Boss Bottle, оставя трайно впечатление. Givenchy Gentleman Only е парфюм, който въплъщава основните добродетели на джентълмена – елегантност, учтивост и сигурност. Интензивно съчетание на плодови акорди, индийско орехче, тамян и ориенталски подправки. Мъжът, избрал този парфюм, излъчва увереност в своите способности и ви кара да му се доверите напълно. И не забравяйте, парфюмът не е само допълнение към безупречният ви стил. Той е ваш съюзник, когато се стремите и към най-смелите бизнес върхове.